кръвта и жените полудяват, че не могат да съдят. Не всички я наричат на скандала протеже, и ако не я обичат, 100 на 100 не са мъже. Мили са малини, резенчета дини, който ги докосне, той сънува после и ги иска пак. Мили са малини, резенчета дини, който ги докосне, той сънува после и ги иска пак и пак. Тя обича да живее на ръба на лудостта, луда и заразява като вирус в кръвта. И е нежна, и е хищна, и момиче, и жена, както никоя предишна, просто е единствена. Мили са малини, резенчета дини, който ги докосне, той сънува после и ги иска пак. Мили са малини, резенчета дини, който ги докосне, той сънува после